ми правиш номера. Кито. Къв, ясно, такива работи не правя, ама. Кои? Дата е вас? Кое? Хубаво ли ми беше? Няма, но лошо ми беше. Че след не спин ма фана. 3 месеца от тук. Какво да пращам 300 лева ли? Аз 300 лева на едно място не съм виждал. Кога полиция, ма? Да ме издирват. Аз няма кога да ме издирват, аз да дам адреса. Къв курварен, ма? Ти коя си, ма? Някакъв правиш номеръвка. Къв такъв? Къва си, ма, Маргаритка? Къва Маргаритка? Таки не познавам Маргаритка. Той нашата Маргарита казва Маргаритка. А? Какво дете, ма? Я нямам дете, ма. Съм красил на брусовче да и това е. Кога искаш мене? Кой ще го прави? Да няма безиш. А? Голям кур. Той нашата магара има голям курма. Върви под магарето и това е. Кой? Сега да съм те обиждал ли? Кога да те обиждал? Ти къва си някакъв. Откъде се обаждаш? А? Ще се разредиш ли? Пий не от той ще отмине, ма. Няма, с нас не учва. Зад нас ми така има една порта, там ударя мине.